Добър вечер, уважаеми зрители! От петък България разполага със своите три бюджета за 2018 година. Републиканският бюджет, бюджета на здравната система и бюджета на държавното обществено осигуряване. Но от БСП не харесват тези бюджети. Нещо повече, народните представители от левицата ще сезират и Конституционния съд за незаконно съобразност на процедурата, чрез която е гласуван този бюджет. Това са част от темите, които ще коментира за вас тази вечер народният представител от БСП за България Иван Иванов. Здравейте, добре дошъл. Здравейте и добро вечер на зрителите на телевизия Шума. От ГЕРБ твърдят, че тези бюджети са доста по-социални в сравнение с всички досега. БСП обаче, която е партия, държаща изключително много на социалната политика и на социалните придобивки, не ги харесва. Защо? Да, до известна степен имате право, че доста от перата, в които се става бюджета, има допълнителни средства. Най-вече по отношение на заплати и да покрие тази годишното увеличение на пенсиите, но не мога да се съглася с крайно становище на вносителите, именно на Министерството на финансите и Министерски съвет, че този бюджет отговаря на всички искания и на всички необходимости, които българското общество поставя на дневен ред като проблематика. Защо считам така? Защото този бюджет, ние сме говорили вече по тази тема, налива немалко средства в сектори, които са крайно нереформирани. Задържа един така спад на социалните плащания, едно ниво на неангажираност към хората, които са в крайна нужда и най-вече в отношение на разпределението на средствата в публичния сектор. Какво имам предвид? На първо место ние категорично бяхме против и знаете, че имахме алтернатива на този бюджет, която бяхме също внесли. За съжаление, дебата, който ние проведахме, не беше възприет от управляващите и нищо от това, което ние предложихме, то беше в голямата си част доста съдържателно и с доста послания и с политики вътре в него. Не беше прието. Нашите резерви бяха най-голямата си част по отношение на сектор здравеопазване, бюджета на НОИ, също така и по отношение на реформата в, т.е. несъстоялата се реформа в образованието, защото тази формула първите следват ученика очевидно вече не работи, не дава необходимия резултат, напротив създава големи диспропорции и възможност за измами. В здравеопазването и същата история, защото всички свидетели как в този сектор се наливат всяка година все повече и повече пари, но качеството на здравеопазването и съответно резултатите по отношение на здравето на българина никак не са задоволителни, напротив са лоши. И още един пример за това е случилото се последните дни. Знаете, за тази акция, която беше свързана с така наречения паралелен износ на лекарства, която доказва, че именно този начин на функциониране на българското здравеопазване води до такива изкривявания и до чисто криминални случаи. За съжаление, имаме и в Шумен такава ситуация, но все още няма подробности точно какво се случва, но самия факт, че в Шумен се ощетяват пациенти при положение, че нашата областна болница е в едно от най-тежки състояния в България, означава, че нещата тотално са изоставени. Но не е сигурно дали става въпрос за болницата. В Шумен има няколко здравни заведения. Да, разбира се, но типа предстои, аз доколкото ми е известно, имало полицейско присъствие в болницата, на какво се дължи, то предстои да разберем. Нашата идея и това, което ние предлагахме в няколко закона, не само в закона за държавния бюджет, беше да отпадне този статут на лечебните заведения като търговски дружества, т.е. те да не бъдат поставени в среда конкурентна с останалите търговски дружества в страната, защото по закон търговските дружества са фирми, които целят да постигнат определен резултат, печалба. Това пише в търговски. Точно така. Тази формула, която вече е изчерпана според нас, трябваше да бъде променена. Напротив, ние направихме обратното. Засилихме немалко средства отново в този сектор, без никакви предложения за реформи. Накратко, този бюджет беше един бюджет, който липсват политики в него. Едно от най-неприятните неща, така, което ние го считаме като престъпление спрямо български граждани, налагането на това наречение мораториум върху новите молекули, т.е. новите лекарства на лекарствени средства, защото по този начин
ние лишаваме от българския гражданин от едно качествено здравеопазване, което най-новите тенденции в производството на лекарства предлагат на този етап. И мислим, че освен за тази процедура, за която стана въпрос, малко ще обясня за нея, това също подлежи на жаление в Конституционния съд, защото това отнема правото на български граждани да получат качествено, достъпно и безплатно здравеопазване. На практика е решено достъп до здравеопазване по този начин. Като заговорихте за процедурата... Само за момент, господин Иванов, нека да приключим с темата държавно управление. България от няколко дена има нов министър на здравеопазването. Той изнесе пред вас своите идеи като народни представители. Как намирате кандидатурата на новия министър и най-вече как оценявате идеите, които той представи пред парламента за своята бъдеща работа? В случая жалкото е, че този 13-тия министър, от както управляват ГЕРБ насам. Очевидно в този сектор не може да се намери подходящия човек, който действително да постави нещата на местото им. Господин Ананиев идва съвсем друга среда и неговият досег в здравеопазването е участието му в надзорния съвет на здравната каса. Предстои да видим какво ще се случи. Като финансист аз му давам висока оценка, защото той присъства неизменно в финансовия живот на държавата от, още от преди 10 ноември. Повече от 30 години. Повече от 30 години, да. С едно прекъсване по времето на министър Дянков и сега вече и погия на кариерата му в здравното министерство. Ще видим какви ще бъдат резултати. Аз лично не възлагам големи надежди. По-скоро той може би се явява като поредния бушон в тази ситуация, защото министър Петров изгоря прекалено бързо. Той не може да изкара, как се казва, половин година на този пост. Най-вероятно господин Ананиев ще го последва същата съдба, защото в нереформирана среда, каквото и да се направи, винаги ще доведе до гаф. Няма спор в тази ситуация, защото самия той е споделял, че по този начин на разпределение на средствата не е ефективен и няма как да има резултатите, които ние следваме. От финансова гледна точка, ако той има някаква визия, която да подреди счетоводно министерството, може нещо да се случи, но аз лично не възлагам някакви големи надежди в тази посока. За Конституционния съд? За Конституционния съд едната тема, която ще ни занимава в тази посока, вече казах, това е така наречен мораториум върху новите молекули. И другата тема е, че само да припомня на зрителите, че преди няколко години беше приет закон за публични финанси, който коренно прикори начина и на гласуване на държавния бюджет. На практика ние бяхме поставени в една ситуация, след приемането на член първи, където е рамката на бюджета, никакви изменения не могат да бъдат направени и прети. Аз това казах и от трибуна, че с допускането до гласуването на такива нормативни актове се отнемат конституционно дарени права и задължения на народните представители. Тоест, преди няколко години беше отнета възможността на народните представители на практика да правят предложения по закона за държавния бюджет. Какво има предвид? След като се приеме рамката на бюджета, всички други предложения вече не могат на практика да бъдат приети. Ние изпаднахме в ситуация, в която едно предложение на колегата Васил Антонов за средства за катедралата Александър Невски и за Зоградския манастир бяха приети от мнозинството и тогава настъпи с мнозинство, и то не малко, настъпи паника в управляващите. И те, за да спасят положението, прибягнаха до всякакви процедурни трикове, хватки и накрая гласувахме едно абсолютно незаконно, противоконституционно решение, което отмени на практика приетия вече текст с приети разчети за това финансиране. Скандала беше немалък и в зала. Те се чудиха няколко пъти как да се излезе от тази ситуация. Вземаха се почивки, буквално се създаваха фалшиви протоколи от заседание на комисия, което урони максимално престиж вече на тази институция. Честно казано, по този начин, ако продължава да се работи, не виждам и 1% доверие как Народното събрание ще получава от българските граждани. Ние на практика бяхме свидетели как мнозинството, за да може да изпълни прищявките на финансовия министър, наруши грубо правилника за дейността на Народното събрание и Конституцията. И именно по тази причина ние ще сезираме Конституционния съд, защото в тази му част изобщо приемането на държавния бюджет беше опорочено.
И предстоят сега и консултации с специалистите в темата, с конституционалистите, за да може да се вземе Конституционния съд и тази несправедливост да бъде изправена. Като цяло този бюджет беше приет с немалко скандали. Управляващите направиха всичко така, че бюджета да бъде приет на тъмно, да не се чуят дебатите в залата, изказванията. Такова нещо аз не помня, се слуша до 3:30 да се гласува държавен бюджет. Знаете ли, много хора се притесняват, че след това, което се карате да направите, да сезирате Конституционния съд и той отмени по някакъв начин станалото, това ще засегне и по-високите пенсии, и по-високите социални осигуровки, и минималната работна заплата. Такъв ли е очаквания ефект? Аз не бих казал, ситуацията, при която има промен с държавния бюджет е отиграна. Той остава бюджет от миналата година. Не вярвам за държавата да забуксува, няма и как да забуксува. Но това едно евентуално произнасяне на Конституционния съд в тази посока ще подейства дисциплинирано на управляващите. Защото този безпринципен начин на вземане на решение не е в полза на никого, нито на българските граждани, нито на самите управляващи, нито на опозицията, нито на никой. Защото това дава един тон за една бъдеща работа, която означава, че всеки един домогнал се до властта може да прави каквото си иска, без да се съобразява с вече така съществуваща нормативна база. Още повече да се погазва грубо основния закон в държавата. Тая тенденция бе заложена през години и вече стигна максимум си връхната си точка в нощта на гласуването на държавния бюджет миналата седмица. И най-малкото внасянето на такава жалба ще бъде един сигнал, че така не трябва да се прави. Нали знаете какъв ще бъде ефектът? Хората научат, че няма да има 510 минимална заплата, няма да се случат увеличенията на заплата на учители и други? Не. Или такъв ефект няма да има? Такъв ефект няма да има, защото примерно минималната работна заплата се определя с постановление на Министерски съвет, което ще бъде гласувано. Да, ако не е финансово обезпечено обаче. Ами ще бъде финансово обезпечено, защото в хазната има достатъчно средства тези пари да бъдат похарчени. И аз не вярвам, че управляващите ще се забавят още от 1 януари да почнат да реализират този бюджет. Конституционния съд, кога се произнесе... Какъв е срока? Няма срок на практика. Няма срок, в който да се произнесат. Но и вие все още не сте внесли жалбата? Не е внесена, но предстои да бъде внесена тази жалба. Предстои да бъде внесена. Разбира се, пак казвам, това, което се случи, е изключително възмутително и ако не бъде санкционирано по някакъв начин, дори само с жалба, това ще бъде един много лош сигнал към всеки един от тук нататък, който управлява тази държава, ще означава, че той може да работи в една среда на безнаказаност и безконтролност. Народното събрание е най-висшият орган в държавата и ако то си позволява да погазва закона, не знам вече тази държава в каква посока ще тръгне и как ще приключат нещата. Още една тема, свързана с Конституцията на Република България. Госпожа Нинова има решение на Националния съвет да подпише тази подписка, но парламентарната група няма да подкрепи никакви конституционни промени на тема приватизация. Остава ли това като позиция на БСП? Остава позиция. Разбира се, госпожа Нинова върна подписката без да е подписала предложението, защото ние имаме няколко допълнителни изисквания, които не са изпълнени от вносителите. Разбира се, нашата цел е да имаме пълна ревизия на прехода и не само това, да имаме гаранция, че нещо ще проистече от това. Да имаме пълна гаранция. Не само да бъде едно празно говорене, един така бегал преглед на нещата, защото в този му вид и приготвено това предложение, то не отговаря и на възможността да бъде променена Конституцията. Най-малко юристи казват, че начинът по който се поднася това предложение противоречи на Конституцията и това ще падне в Конституционния съд. Очевидно се търси някакъв друг така популистски ход, който да донесе някакъв дивидент на управляващите, но ние сме по-скоро за действително една ревизия, която на този етап, честно казано, след като се изтекли всякакви срокове и всеки се затваря още през годините, не виждам какъв ще бъде ефекта. Това беше една и от мотивите да се съгласим като партия, само председателя да подпише това предложение, парламентарната група да не го подкрепи, защото на практика ние ще станем съучастници в замазването на истината за целия преход. Вие вече имате опит като народен представител. Как изобщо виждате развитието на тази теза?
Ще стане ли нещо от всичко или просто едно политическо говорене, което цели да създава точно напрежение по тази линия? Да, точно в случая имаме ситуация на политическо говорене. Ако се говорим от прагматична гледна точка и действителността, която Конституцията в момента ни дава, възможностите, които имаме да правим разследване за такива евентуални престъпления, защото те към днескашна дата няма констатация за престъпление, е отнета. Минимални са шансовете, казвам го честно, Конституцията да бъде променена и тази промяна да остане действаща към днескашна дата. Няма такава практика и всеки един юрист, особено по наказателно право, ще го каже, ще го обясни много просто, че никога не може да се въвежда норма, която с задна дата да бъде утежняваща за един евентуален извършител или за извършителя. Това е основен принцип в наказателното право и всичко това говори за още един пореден опит, вече окончателно да бъде покрита истината за така наречения преход, за, най-вече за масовата приватизация, защото това беше така епогея на управлението на, десницата на СДС, когато буквално беше раздавана като подаръци държавната собственост през ремелията, през каквото сети. Всички са свидетели как работещи здрави предприятия бяха разпродадени и след това буквално нарязани на скраб. Вие говорите какво би се случило, ако все пак Конституцията бъде променена. Като познавате позициите на отделните парламентарни групи, виждате ли въобще възможност да се събере необходимото конституционно мнозинство, да се стартира процедурата за промяна на тази конституция, а пък трябва и да бъде доверена до края? То не става само съвършение. Теоретична възможност съществува да бъде внесена тази промяна в конституцията, но вече какво се случи в зала, по-скоро съм скептичен, че ще стигне до някакъв положителен резултат в посока промяна на конституцията. И няма как... За мен лично конституционният съд ще върне подобна промяна. И другата парламентарна тема – вота на недоверие. Вота на недоверие предстои до нова година. Ние имаме решение на Конгреса. Само да отворя една скоба, че от трите решения на Конгреса, двете вече са изпълнени. Остава вота на недоверие. Да напомним на зрителите, кои са тези. Да? Едната беше алтернативния бюджет. Той беше внесен, беше дискутиран. За съжаление, не прият от управляващите. Очаквано ние имахме такива очаквания, въпреки нашите конструктивни предложения във всички несфери на обществения живот, защото ние предлагахме едно действително справедливо разпределение на средствата, промяна на начина на облагане на доходите на физическите лица, искам да подчертая, защото този модел очевидно изчерпан вече, а и ние с немалкото примери, които давахме за водещи икономики света, там не съществува плосък данък при облагането на физическите лица. Ние предложихме един работещ модел, който действително да има резултат от него. Но, за съжаление, то не беше прието от управляващи. Предложихме и съвсем друга приходна част, защото според нас тази беше занижена и така нататък, но това е, нали, да не влизам пак в темата. Да. И другата част беше нашите виждания за приоритетите на нашето председателство. Само да припомня, че миналата седмица беше прието решение на Народно събрание, с което ние така изведохме на преден план приоритетите на парламентарното измерение на българското председателство, което Народното събрание утвърди с решение и там залегнаха всички предложения, които БСП излезе на Конгрес като предложение за национални приоритети, така че два от девет решенията вече са изпълнени. Следващото е вота недоверие. Мисля, че тази седмица ние ще имаме готовност вече да имаме неговия в окончателен вариант мотивите, с които да внесем, дори да го внесем до края на седмицата, за да може другата седмица този вот на недоверие да бъде разгледан и гласуван съответно в пленарна зала. Искате до края на годината, до края на работата на парламента през тази сесия да тази сесия, този вот на недоверие трябва да мине. Доста ни упрекаха, че това не е направено заедно с бюджета, но това са две различни теми и до голяма степен ще да размие дебатите както по едната, така и по другата. Съществуваше опасността от недоверие да потъне някъде по късни часове на делнощието, където никой нямаше да разбере, че случва това нещо, така че следващата седмица е един удобен момент да бъде гласуван вот на недоверие. Много хора се питат, след като категоричната позиция на Воля беше оповестена, че те няма да подкрепят вота, то очевидно няма да мине. Повече от 105 човека не може да съберете в зала. Трябват поне 121 и се задава въпроса какъв е смисълът тогава. Смисълът е първо да покажем
несериозни недостатъци на това управление. И не само на това, и на предходни. Категорична стена тема корупция. Корупция, да. Няма две мнения по този въпрос. Това ще бъде темата. А и социологически изследвания показаха, че 60% от българските граждани подкрепят такава тема за вот на недоверие. Искат да се проведе такъв дебат, искат да чуят какво е становището на всички политически сили. Ние сме длъжни това нещо да го дадем на българските граждани, защото дебатите по един вот на недоверие с такава тема, ние ще можем да изложим още веднъж своите мотиви за искането за създаване на такъв антикорупционен орган, който ние предложихме, защото и корено се различава от този, който управляващи внасят. Доколкото разбрахте, бързат до края на нова година този закон да бъде приет на второ четене и съответно бъде конституиран този орган. За съжаление, ние считаме, че това, което ни предлагат управляващите, ще бъде поредната неработеща институция, т.е. наструпване на много хора с различни задачи, които в крайна сметка ще ни представят ни годишни доклади и до там ще приключат нещата. Не се ли притеснявате, че ще си ползват отново това, което ще се случи заедно с Движението за права и свободи, да бъдете против правителството, подкрепяйки вота, останалите три парламентарни групи да не го подкрепят и отново да ви упрекнат, че за да се върнете на власт, разчитате на ДПС, знаете, че ДПС в момента е неприемлив коалиционен партньор за всички партии, включително и за БСП, или темата корупция е по-важна от подобни внушения? Темата корупция, несъмнено, е изключително важна, но по отношение на ДПС искам да припомня само нещо, че ние имаме решение на 48-я конгрес на Българската социалистическа партия да не се коалираме с ДПС, каквото подобно взимахме сега на поредното заседание на 49-я и за ГЕРБ. Този факт може би се забравя от немалко. Да, пропуска се. Със пропуска се, разбира се, докато колегите от ГЕРБ на техния конгрес вземаха решение да не се коалират само с Българската социалистическа партия, но не и с Движението за права и свободи, като мотивен беше да не дразнили ректората на ДПС. На практика ДПС в момента подкрепя това управление, няма какво да се лъжиме. И онзи ден е случайно председателя на партията изчете едно решение на Министерски съвет, с което така се навлече гнева на Движението за права и свободи. На последното заседание на Министерски съвет са разпределени няколко десетки милиона, като половината от тях са 47 милиона. Да, като половината от тях са разпределени за общини на Движението, за ДПС. Движението за права и свободи. Най-малко за БСП 1 милион. Почти нищо, да, за БСП, като това беше ясно артикулирано от трибуната от председателя на партията, че това е начин за купуване на влияние и за търгуване с влияние. Не бяха посрещнати така радушно тези заключения, но това е истината, документът е факт, решението на Министерския съвет. Тук в това студио сме разговаряли с госпожа Джафер, ваша колежка в парламента, народния представител от нашия избирателен район, заместник-председател на Народното събрание, която е заявявала категорично, че около 80% от тезите на ДПС и на ГЕРБ съвпадат, тъй като те са либерална партия, са по-скоро в център, отколкото в ляво. И тя, и не само тя, но и тя тук в това студио е казвала, че когато позициите са общи, те ще подкрепят предлаганата политика, независимо от кого идва, в случая от ГЕРБ. Тоест създава се едно впечатление, че е нещо нормално от ДПС, макар и без да е властта, да подкрепя ГЕРБ от гледна точка на тези на партийна политика на решения. Вижте, това е тяхно решение и тяхен начин на разсъждение по отношение на политиките, които се предлагат. Но казвате, не е безвъзмезно. Ми очевидно не е безвъзмезно. Само на нас кога да отворя, много жесточен дебат стана по отношение на бюджета, именно в тази му част, където се разпределят средства за общините, защото и към днескашна дата никой министър няма и документ официален, по който всеки един кмет да може да се подаде документите пред Министерски съвет и да иска някакъв проект да бъде защитен. Ние много протестирахме против това нещо. Бяхме предложили вариант, в който да има специална програма, с която да има ясни критерии, с които кметовете да могат да кандидатстват. Никой към днескашна дата, нито финансовия министър по време на дебатите не успя да ни обясни и не пожела как са селектирани тези общини, по какъв начин са подарени проекти им, кой ги е разгледал и как са ги одобрили. И къде могат да подадат, примерно, кметовете на общини, където не са получили нищо. Защото тези хора не знаят. Нямат представа. И именно това е още един аргумент, който е в подкрепа на тази теза, че това е един много сериозен начин за търговия с влияние.
И накрая на нашия разговор да ви помоля да коментирате и две външно-политически за БСП теми. Госпожа Нинова, вашия лидер, участва в две много сериозни международни събития, представяйки БСП и България. Конгреса на Соцентер на Барселона и миналата седмица в Лисабон заседанието на съвета на партията на европейските социалисти по покана на господин Станишев. За какво е доказателство участието на госпожа Нинова и представянето на БСП на тези форуми? На първо место е така доказателство за авторитета на сегашния лидер на партията на международно ниво, разбира се, и също така признание за Българската социалистическа партия като един активен партньор на двете организации. Темите, които бяха дискутирани на двата форума, са изключително важни за бъдещето както не само на Европа, така и на света, защото темите, които ние предлагаме на дневен ред, са изключително важни. Примерно в Лисабон беше взето решение, че сме и потвърдено, че сме против тази Европа на няколко скорости, не искаме Европа на една скорост. Беше потвърдено това наше искане да няма двоен стандарт в храните, което е предложение на Корнелия Нинова. Беше взето решение да се отстояват решението от Гьотеборг по така наречения социален стълб и всички тези теми, които са били обсъждани и предлагани на обсъждане на европейско ниво, разбира се, пред Европейския парламент и всички партии от семейство на социалисти и демократи в Европа ще защитава тази тема и ще бъдем неустъпчиви в тези си искания, защото начина по който се управлява днеска Европа от това дясно управление не дава необходимите резултати, очевидно. Напротив, предсенително е така засилването на така наречените националистически партии на европейско ниво. Виждате в Германия какво се случва под угрозата за отени нови избори, засилване влиянието на тази националистическа вълна. Социал-демократи германските се виждат принудени да влязат в една отново широка коалиция при положение, че бяха взимали решение да не участват. Но това е национално отговорна политика. Абсолютно национално отговорна политика, разбира се. Партийните интереси се жертват в полза на държавата. Това е един пример за подражание. Така е, никой не го спори. Подобни теми са обсъждани и в Барселона, и в Лисабон. Разбира се, това, което е най-важното, е, че партиите от социалистическото семейство ще бъдат все по-активни от тук нататък в именно запазване социалните права на гражданите и т.е. засилването, не само запазването, но и засилването на това, което европейския бюджет трябва да отдели в тази посока. Дискутирано е, че трябва Европа да остане Европа на кохезията, да бъде солидарна с страните членки, да бъдат силни в тази ситуация, особено след излизането на Великобритания от Европейския съюз. Така че решенията, които са взети, са доста така отговорни по отношение на бъдещето на Европейския съюз. Господин Иванов, благодаря ви за този коментар. И аз благодаря. Желая ви успех в парламента. Мерси на вас. Уважаеми зрители, благодаря ви на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип, приятна вечер. Довиждане.